Даниел Дойнов, Division Scaled Workout number 1. Чакай сега. Така, готов ли си? Не. Как не, бе? Пускам. С краката. Айде, пускам. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, дай! Добре, моето момче, добре. Добре си, 50 секунди, браво! Минута и половина си. Само искам да лягах дъска на земята. Дъска лягай, аз така. Защото много ти заминава премината. Директно. Браво, моето момче, добре. 20 секунди имаш. Не задържай на ръце. Така. Искам да 15 секунди. Така, джаскай се на дъска. Още едно направи. 10. 8. Дай още едно, моето. 5. 4. 3. 2. 1. Хора, нека се прави. Почивай. Може да се прави темпото му е добро. Да. Кой сега е по друг начин съм виж. Като шеф. Искам само това нещо. Виж, гледай. Вака, едната рамената ми чупо. Повярвай ми, това ще кара и да раздишваш повече. Джаскай се на земята. Иване, формираме за времето. Добре, 30 секунди. Вързан ли е телефонът? Да, ма пак не отчита калории. Показваш ли колко направи? Абе, показваме спокойно. Показвай го задължително. 25. Искам тренинг с лофта. 20 секунди. Направиш на 10. Много си добре. 15. Много си добре, слагай краката вътре вече. Слагай. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, газ! Само използвай гърба и рязко дръпни с ръцете нагоре. Така и отпускаш. Не задържа ръцете. Добре, 35 секунди. Браво, добре вървиш. Добре. 50 секунди. Така. Дърпай сега, като ти е удобно. Браво. Дай. Така, дъска. Дъска. Може да не се изправиш догоре. Така. Точно така. Браво, давай. Изправяй догоре.
Браво, имаш много време. 15 секунди са минали само. Браво. Идеален, това е. Перфектно. Не се изправи. Перфектно. Слушай и това е. Браво. 30 секунди, браво. Перфектен. Добре вървиш, дишай. Просто стой долу. Няма смисъл да се изправиш да бъдеш. Дишай. Ръцете даже може да ги отпуснеш надолу. Браво, давай 15 секунди. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Почивка. Браво, добре вървиш. Няма ли му тук колко е направил? Няма да го забоя. Така, 5 проекти. Моделирам го. Така. Поеми рязко, високото и издишай подолу. 30 секунди. Стане работа, гоци, няма да спираш. Окей, и пак така напърти. 20. Ди е финишка, бе. Слагай краката, спи една глътка и това е. Една по една глътка. 15 секунди. Браво, моето момче. Добре си, браво. 10 секунди. Слагай краката. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Мачкай! Добре. Идеален. Браво, добре. Браво, моето момче. Давай, дишай. Той нека се разпределите. На бърфиста ми харесва, добре. Само една идея, отпускай се на това падане. Отпускай се долу да паднеш. Ставането и горе ти е добре, идеално. Браво, моето момче. Айде, давай. Трябва да правиш поне 13. Ай, моето момче, 45 секунди имаш. Браво. Лягай. Дай. Стой ниско долу. Вие се справя. Така. Стой ниско долу. И лягай на раз. Браво, давай. И стой ниско. 30 секунди. Падаш и стой ниско. Така, идеален. Падаш и стой ниско. Добре, това ми хареса. Браво, моето момче. Давай 20 секунди. Идея се изправиш, защото губиш. Няма, не си трябва. По-прикликнал става така. Ще ти спести изправи. Добре, идеален. 9, 8, 7, 6, 5, Още едно. 4, 3, 2, 1. Браво. Браво, моето момче. Добре си. Още един рук. Още един. Чакай. Чакай, покажи. Готово. Не може да се обърне сега. Поеми въздух е така. Браво, моето момче. Браво, давай. Добре си, дишай. 30 секунди. Браво, моето момче. 20 секунди. На 15 почва да сядаш. 15. Сядай. Сядай. 10. Давай. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Мачкай! Дай! Дълго. Пускай напред. Без да бързаш, да се върнеш, пускай напред.
Хубаво. Дълбоко Ти си гребане. човека, няма музика. Последния кръг. Последен кръг, моето момче, давай. Колкото и да е сонца. Ще го изкараш. Гърба, пускай гърба назад да разтя. Така. А? Браво. Пускай гърба, да го надърпа. От само себе си да дърпа. Давай. Сега се раздай на... Добре си, браво, давай, без да спираш. Добре. Повече си добре, ама Идеален. малко не си нагребане. На едно и това команда да направиш. Идеално. Дай, много кратко гърбе. Дълбоко. Давай. Айде, 1 минута имаш още, давай, мачкай! Дълбоко, дай на църкви назад хубаво. Дърпай по... Давай, момче! Давай. Няма да спираш, да не спираш. Си не харесва. 20 спирай. Айде, Бордо. Айде, моето момче! Давай! Дай, не остана. Бордо. 4 секунди имаш, дай! Не се справи. Не мисли за времето, давай без да спираш! Бързо и не се справи. После ще го 30 секунди, давай, имаш това време! Бързо и не се справи. Бързо, Давай! не се справи. Лягай бързо и не се Дай! 20 секунди! Браво е! Давай, продължавай. Идеален си. 15 секунди, давай, мачкай! 10 секунди, давай! Давай! 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, браво е! Браво, момче! Да, добре. Може и 60 да си ги направя. Браво, машино! Или 59. Друго е цялото зала да ти вика да това.